Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Янсен Вандер Штрудел. Най-после този грозен панир, наречен Олимпийски игри, свърши. Гледал съм много олимпиади, но това беше просто една мъка. Първо беше отложена с една година, после всички спортисти носеха маски, бяха подлагани на всевъзможни тестове и който имаше лошия късмет да гепи коронавируса, така казваха организаторите, беше затварен в един концлагер, на който пише хотел. Отдално Международен олимпийски комитет внимаваше кой какво ще говори, кой какво ще пише, направо едно малко гестапо или НКВД. Световната антидопингова агенция ЛАДА, която е под тоталния контрол на американците, хваща когото си иска, там наши хора няма хванати, защото помни Олимпиадата в Сеул, когато ние взехме 10 златни медала, Български олимпийски комитет отдавна се е превърнал в безплатна туристическа агенция. Бодро обещават на следващата олимпиада да се представят по-добре, а ние ги храним. Абе, ти що не ходиш там? Кретена винаги не победим. Ами остани си там, бе. От баба Ивет Колю, с нейната вечно хилеща се конска муцуна, колко милиона лева сме потрошили по тебе. Но на тези олимпийски игри той надмина себе си по простотия и каза, че съдиите веднага писна до небето, че има заговор против България, всички не мазали. Абе, Мунчо, защо не погледнеш опита си на забавен кадър? И първата му мисъл е, не да отиде до туалетната по малка нужда, ако ни няма, земята ще спре да се върти, а слънцето ще се чуди какво да прави. Време е да отворя едно бюро по извинения. Голяма конкуренция на баба Колю прави и пияницата простакеса Мария Гроздова, освен да се напие. Някакви същества, минаващи за жени, с плескани носове, подути скули, някакви ентусиасти подскачат, докосват се и квичат. И там по политически причини рускините бяха порязани жестоко, отдавна отишъл в небитието и днес всичко се върти около парите. Дори някой Мунчо, класирал се на 8 място, взима мангизи, а според мен те трябва да получават по 20 тояги на голо, че са отишли на разходка.